И здравейте хора, аз съм Криско 98 и днес ще ви покажа неща заснети на клип, които са премахнати от Clash Royale, които именно са по-далечното виждане на арената, смисъл не знам как да го кажа, да, по-далечното виждане на арената, парите, които се плащат дори и за friendly battle, което е много тъпо. И още едно нещо, което мисля да си остане изненада. Не, че е толкова важно това нещо, но да, просто нека започваме с видеото. The king. The objective is to take more crowns than your opponent by destroying their towers, but if you take out your opponent's king, you... Така хора, това да не е интересува, като говоря аз. Не, всъщност, ето е първото нещо. В смисъл, фаербола. Вижте просто как изглежда фаербола. Как е изглеждал фаербола. И как под картите има едно, примерно, под Гоблинс има 2 елексира. Спомнете, под фаербола се пише, нали, 4 елексир. А не както сега. Сега не пише. Така. Което е много яко. И каква е та стрелка, бе? What? Ето, както ви казах, той е разширен екран или както да се нарече. Пишете как вие го наричате. Аз поне ще го наричам разширен екран. Добре. Разширен екран! Ето го и най-доброто комбо, най-тарчас и гоблин. Така, ако в момента усещате това е, говоря с сарказъм. Ето как е изглеждало в Supercell. Готино е, бе. Тада тук виждам един много странен човек с врат като на жираф. Латис. Та, ето ви хора. Както казах, заснети на видео. Под заснети на видео, както виждате, преди малко ви пуснах. Ето сега пак ще го придърпа малко да видите, че това не е някаква снимка, която може да е фейк. Ето ви и аз смъквам и вие да видите, че наистина е клип. And normally, I'd actually hit battle here to search for an opponent. Да, и преди това е било 6-та арена. Както виждате, тук има Battle 6. 6 койна трябва да е. Това не е много готино, между другото. Даже е било гадно. Нали, повече пари има дало, да, ама ако губиш постоянно, как ще си ги нафармиш тия пари? И пич, защо не цъкнеш някой, чрез да ти се анлоква? В смисъл, няма смисъл да ги държиш така в инвентара си. Просто ще ти стоят 3 силвър честа и 1 голд чест за украса. Е така, като картинка. Нали се сещате? Ето и другото нещо. Както виждате, тук има friendly battle, който струва за да джойнеш 5 парички, което е гадно. В смисъл, friendly battle се нарича, не ти да купи, не ти да абсолютно нищо. Какво ще искате на хората да се бият с приятели? И то 5. Аре, добре да беше 1, но 5. Не, че 5 стотинки са много, но все пак. What the? Battle. Вижте Fireball. Само на мен ли ми изглежда различно или наистина е променен? Пишете в коментарите. Не знам, просто ми изглежда различно. Пишете просто, защото понеже аз съм смисъл тапар и не мога да различа днешен Fireball. What the fuck? Какво говоря? Просто разбрахте ме. Ето го и супер комбото с големи бомбър. Ето го, в смисъл. Ако не го виждате, той е от ляво. Така както казах супер комбото, ето го и Бейби Драгана, който го просто размазва. Рип голем и рип бомбър. Това беше край.
Защо абсолютно всичко ми изглежда някакси различно? Сапа и балона ми изглежда различно. Добре. Не е различно. А не, различно е. За това пишете в коментарите, понеже аз съм сляп идиот. И между другото, хора, още едно нещо, което точно тук съм спрял. За да вие напишете в коментарите каква е другата разлика. Една подсказка. Сега само да ви кажа. Сега ще пусна клипа за малко и да видите какво е различното в сегашната версия и тази. Значи това, което аз до сега не съм казал. Един жокер, точно пред Кинга е. Вие вижте каква е разликата. И ако я намерите, напишете в коментарите да видя дали е правилно, защото аз вече я знам. Видяхте ли това? Видяхте ли? Дали сте го видяли? Много ми е странно. Изчай се. Или пък аз съм просто сляп. Не съм сгрешил, наистина има разлика. Ето го и рокета, както виждате, абсолютно никаква разлика няма в него. И само не ми казвай, че ще биеш Кинга. Моля те си, само не прави тази глупост. Моля ти се. Окей, не е направил глупостта, той... изхъби цял рокет, разбира се, за Гоблин Хът, вместо за тази кула отляво. Логиката е. Ето го пак супер доброто комбо, което може да се разруши с Baby Dragon, Minions, Minion Horde и още... изобщо всички летящи карти. Освен Лава Хаунда, понеже той се интересува само по кулите. Или пък по принцесите. Нищо не съм казал. Между другото, искам да ми кажете, от тук е много странно, но искам да ми кажете според вас, кой е спечелил в тази битка. Аз дори сега знам, защото това ми е втори път на гледане на този клип. Този път, когато аз го видях и просто си казах: този клип е много добър за YouTube. Т.е. да го качат още един път. До този път с просто обяснения. Не, че така точно си казах, нещо подобно. Между другото, ако видя един грешен коментар, за тая разлика, където казах пред King Tower, казвам коя е разликата? Още един жокер в бройката. Но на какво вие ще кажете? И също кажете, отново казвам, 2000-то повтаряне. Кажете, отново казвам, кой е победил това. Тази просто в момента скипнах клипа, защото повтарях едно нещо 200 пъти. Пак ето, Fireball ни е зареден. В памет на Fireball скоро ще бъде. Между другото, кажете кое повече ви харесва. Сегашния Fireball или в миналите версии Fireball. Хора, благодаря ви, че гледахте този клип. Кажете, ако ви е харесал. Не кажете, лекнете, ако ви е харесал. Кажете... Така, пак не мога да говоря. Днеска просто не мога да говоря български. Кажете на приятел за клипа. И той, ако иска да види на видео как е изглеждало преди, защото, примерно, Румбата BG беше показал снимки на тези неща, само че дето той ги направи повече. Аз ви показах 3, не 4, с това, което ви дадох, вие да отгаднете. Дано ви е харесал епизода. Аз бях Криско 98 и бъба гай!